Аз съм Камелия Николова, професор съм по история на Европейския театър в Националната академия за театрално и филмово изкуство Кръстьо Сарафов, както и съм професор по театрознание и български театър в Института за изследване на изкуствата към Българската академия на науките. Сега бих искала да ви представя една ключова фигура от развитието на съвременния европейски театър, на театъра на 20 век и театъра днес. И това е английският режисьор, сценограф, теоретик и ключов театрален реформатор Едуард Гордън Крейг. Формалната причина за това е, че само преди няколко дни, на 16 януари тази година, се навършиха 150 години от рождението на Едуард Гордън Крейг. Но всъщност по-важната, по-сериозната причина е, че става дума за един изключително интересен и изключително важен театрален реформатор, чието влияние и значение за развитието на европейската сцена, включително и днес, е важно и голямо. Едуард Гордън Крейг всъщност е между първите фигури, първите личности, които започват реформирането на традиционното сценично изкуство, и в тези свои първи опити и експерименти фактически започва изграждането и формирането на режисьорската фигура. Дори само това беше направил Крейг, да беше един от първите, които формират и установяват режисьора в Европейския театър, той вече щеше да е направил много. Но всъщност, заедно с тези свои опити, с тези свои експерименти в търсенето на един нов театрален език, на един нов театър на бъдещето, както той го нарича, Едуард Гордън Крейг се превръща и в родоначалника, в откривателя на модерния визуален театър. Една посока в театралното изкуство, която днес има толкова много ярки и интересни представители и последователи. От ранните модернисти, театрални реформатори и създатели на модерния театър, Едуард Гордън Крейг всъщност е единствения, който произхожда от голяма актьорска фамилия с много дълга биография, дълга и значима биография на театралната сцена. Той е син на Елен Тери, една от ключовите актриси в английския театър от втората половина на 19 век, която специално се прочува много с своите огромни и така значими роли в Шекспировия репертуар, играйки почти всички главни роли там. Негов баща е друга така интересна и значима фигура от английското културно пространство през втората половина на 19 век. Това е архитекта и художника Едуард Годуин. Наред с заслугите си като архитект и художник, Годуин е особено значим и с присъствието си като една от ключовите фигури, като един от основателите на английския символизъм, на движението на английския символизъм, който тук специално се нарича естетизъм и изкуство за изкуството. Гордън Крейг има и привиленията. Негов духовен и така интелектуален баща да бъде още една ключова фигура на английската култура от втората половина на 19 век. И това е големия, може би даже няма да е пресилено да кажем, най-големия Шекспиров актьор от този период, Хенри Ирвинг, сър Хенри Ирвинг, който кани Елен Тери да играе в неговите Шекспирови постановки като негов основен партньор на сцената, а двамата са партньори в живота, и благодарение на това всъщност той полага изключителни грижи
за възпитанието и професионалното израстване на Едуард Гордън Крейг. През 1889 година, когато е едва 17 годишен, той се качва на сцената и като актьор и всъщност има и 8 годишна кариера на актьор в трупата на Хенри Ирвинг. В този смисъл ние бихме могли съвсем спокойно да кажем, че Едуард Гордън Крейг не просто добре познава традиционния театър, но той го познава отвътре. Той е дори част от него. Не само като актьор, 8 години не са малко актьорска практика, но и като, още като дете, когато присъства на репетициите и на представленията на своите родители. През 1897 година Крейг има така своята ключова актьорска проява. Той се представя в ролята на Хамлет в представление на Хенри Ирвинг. Представлението и специално неговото изпълнение имат огромен успех и оправдават надеждите и очакванията, че той ще бъде така продължителя на големите традиции в Шекспировия репертуар на Елен Тери и Хенри Ирвинг. Това обаче не се случва. Точно на върха на своя успех Едуард Гордън Крейг напуска трупата, напуска близките си и всъщност се отдава на опити и експерименти в търсене на основите на един нов модерен театър. Започва всъщност неговия дълъг живот на театрален реформатор. Основната причина, ако така се опитаме да обобщим какво го кара да предприеме тази радикална стъпка, основната причина за несъгласието на Крейг с традиционната сцена, при това в нейния толкова добър вариант, нали, на тази мощни актьори и тяхната трупа, е най-общо казано са поне две основни неща. Първото и може би най-важното, това е, че Крейг не може, все по-силно вижда, все по-силно се сблъсква с противоречието между плоския, традиционния плосък, рисуван декор, двуизмерен декор, и живата триизмерна човешка фигура на актьор. Това противоречие за него е неестетично, бутафорно и то особено силно предизвиква неговото раздразнение в спектаклите на традиционната сцена, включително в тези, които той участва и за много от тях, нали, в трупата на Хенри Ирвинг, и за много от тях прави сценографиите. Второто важно несъгласие, което също предизвиква неудоволствието му и несъгласието му, това е необходимостта актьора да заучи определена рецитация, определена интонационна партитура и жестова партитура, с която да изпълнява Шекспировите и въобще ролите на традиционната сцена. Така че Крейг започва да търси отговор на тези въпроси, започва да търси решение на този основен проблем, който го занимава. И в търсенето на това решение той достига още съвсем млад, още в края на 19-ти и началото на 20-ти век, до идеята за един радикално нов, различен визуален театър. Така че още в първите му експерименти, в първите му опити да намери своя път в театъра, той всъщност формулира концепцията на своя визуален театър, която защитава и развива до края на дългия си 94 годишен живот. Роден през 1872 година, Крейг умира през 1966 година и всъщност през цялото това време той работи и развива тази своя концепция на визуалния театър, оказвайки огромно влияние върху развитието на европейската сцена и специално на визуалния театър в нея. Можем да обобщим, че три са базисните приноса, които Гордън Крейг, правейки своите експерименти, правейки своите
опити да разнообрази и да театралната сцена, да създаде един нов театър, всъщност извършва в формирането на режисьорската фигура. Първо, и може би най-важното, и едно от най-важните, това е промененото взаимоотношение с театралния текст, с драматичния текст, отношението между режисьора и драмата. Разбира се, като ранен модернист, Крейн запазва онази силна зависимост на режисьора от драмата, онази силна свързаност на режисьора с драмата и по-специално на неговата необходимост той да намери своя автор, да намери своя текст и да може да възпроизведе този текст на сцената, да представи света на този текст на сцената. Крейн запазва тази връзка, силна връзка с драматичния текст на режисьора и с желанието да открие своя автор. За него този автор безспорно е Шекспир, но той променя правилата на отношението между режисьора и текста. Като истински символист, той продължава идеите на символистите, обаче до една така, до един предел, режисьора спонтанно да потъне в авторовото произведение. Режисьора спонтанно да се срещне с драмата, без никакви предубеждания, без никакви рационални нагласи, без да се опитва да чете нейните послания. И след това на сцената, чрез свои средства и идеи да предаде своето усещане, своето настроение, онова, което е получил като просветление, както той го нарича, при срещата си с драматичния текст. Второто голямо ключово откритие на Едуард Гордън Крейг при изграждането на режисьорската фигура, а и защо за формирането на неговия театър, това безспорно е неговото откритие, неговата концепция за актьора като свръхмарионетка. Неговата идея за свръхмарионетката. Гордън Крейг много се съпротивлява на така разпространеното, още когато той лансира тая своя идея, мнение, че той едва ли не иска да замени живия актьор, живите актьори на сцената с кукли-марионетки, докато всъщност неговото желание е точно обратното. Ако го резюмираме накратко, той всъщност иска да материализира своята мечта за един актьор на бъдещето, както той го нарича. Това е актьор, който преди да влезе в ролята е преминал много сериозен и много задълбочен тренинг, който добре владее своята психофизика, който добре владее своите интонационни възможно и интерпретативни възможности, но основно, който много добре познава и владее своето тяло, и когато се качи на сцената, да може да го превърне в произведение на изкуството, неговите прояви, неговите движения, неговите организации, така да се каже, на сцената, да се превърнат в произведение на изкуството, спрямо концепцията на режисьора за визуалния образ на спектакла и изобщо за цялостната идея на представлението. Гордън Крейг изключително силно се отдава на тази идея. Той пише много за нея. Основно е неговата статия, така, студия свръхмарионетката, теория свръхмарионетката. Но, разбира се, той посвещава много време, опитвайки се да открие тренинга за актьора и какъв да бъде актьора на сцената, според тази концепция. Той отделя и много време за изучаване и занимаване с традиционната марионетка, с правенето на кукли марионетки. Преди малко на слайда го видяхме с създадена от него марионетка, която той води и така нататък. Воден от идеята си за образование на актьора, той е един от първите всъщност, които модерни театрали, които заявяват, че актьора трябва да премине през специално образование,
И то не образование в един определен, в една определена посока, в една определена естетика, а образование, което да го развие като широко спектърен, така да кажем, изпълнител, да развие цялата му психофизика, неговите възможности на тялото, неговите интерпретативни възможности, неговите интонационни така, идеи и възможности, той за да го направи именно актьора на бъдещето. Една теза, между впрочем, и един възглед, който и днес не само не е загубил своето значение, но все още се търси неговото оптимално решение. А най-вероятно и докато има така, европейска цивилизация и театър, това решение ще се търси. И другото ключово откритие на Крейг и принос към изграждането на режисьорската фигура, и пак да кажа и на неговата собствена концепция за театър, за визуален театър, това е идеята за пространството. Дори няма да е пресилено да кажем, че това е неговата ключова идея, която обединява всички останали. Идеята за пространството, за сценичното пространство като основно произведение на режисьор. Нещо повече. Гордън Крейг е убеден, че именно пространството, оформлението на пространството, изграждането на пространството, създаването на основните неща в него, на сцената, са инструмента, чрез който режисьора изразява драматичния текст, изразява своето впечатление от него, изразява своето настроение от него. Тоест, те са онова, пространството и организацията на пространството е онова, чрез което режисьора прави своето лично изказване, както за представения драматичен текст, така и като уникална творческа личност, което е част от модерния проект. През 1905 година Гордън Крейг издава своето най-значимо теоретично произведение и това е неговата първа сериозна книга «Изкуството на театъра», която след това се преиздава много пъти, вече с подзаглавие «За изкуството на театъра», но първо излиза подзаглавие «Изкуството на театъра». В нея има няколко основни текста, като два от тях са ключови. Това е неговия текст за актьора свръхмарионетка, която концепция вече представих. И втория текст, това е един дълъг диалог, всъщност, между режисьора и зрителя, в който той представя функциите на режисьора в спектакъла, неговото значение за спектакъла, неговото участие в неговото изграждане. И в крайна сметка обобщава, че режисьорът е твореца на спектакъла, че режисьорът е този, който създава спектакъла, той е същинският създател на театралното произведение. Книгата има голям успех при излизането си, има много широк отзвук. Той я издава в Германия през 1905, от 1904 вече се е установил в Берлин за известно време. Книгата веднага е преведена на немски, след на холандски, а малко по-късно и на руски. На тези основни езици тя всъщност обикаля театралната общност и не само нея и става настолно четиво, както на съвременниците на Гордън Крейг, така и на идващото следващо поколение. Оказва огромно влияние въобще върху развитието на европейската сцена, на европейската режисура и особено така непосредствено и конкретно на започващия да се формира исторически театрален авангард. Но това е една дълга тема, която така иска отделно разглеждане. Появата на книгата и неговата ясна концепция за визуален театър и за мощното и силно присъствие на режисьора като творец на този театър, като същинския създател на спектакъла,
Всъщност се оказва, е последният штрих, последното така завършващо изречение, да го кажем, към формирането на режисьорската фигура. След тази книга, след появата на книгата на Крейг, никой вече не пита какво представлява режисьора, има ли нужда от него, какъв е този човек, защо трябва да присъства в трупата и така нататък. Напротив, всички големи трупи, всички трупи, всички по- така значими компании започват да търсят режисьори и да ги назначават, като да ги включват в свои екипи, да ги назначават като свои директори. Примерите са ключови, важни, достатъчно да споменем, например, Ото Брам, който става от своята независима трупа, като режисьор и форматор натуралист. Той става директор на Deutsches Theater. Същото се случва с Антуан и така нататък. Казахме, че книгата го прави известен. Тази слава обаче е съпътствана и с едно мнение, което практически съпътства Крейг до края на дългия му живот. И това е, че става въпрос за един много ярък, изключителен, ерудит, театрал човек, който има мощна визия за бъдещето на театъра, но тази визия, но това е един крайен реформатор. Тази визия е преди всичко на човек, теоретик, с който е малко рисковано сцената да се съобразява и да му дава пространство за реализация на неговите твърди смели идеи. Ето защо Гордън Крейг реализира своите идеи, реализира своите проекти. Преди всичко като идейни проекти, най-вече върху Хамлет на Шекспир, върху други текстове на Шекспир, както и върху други големи драматурзи и текстове. Тези проекти са публикувани преди всичко в книгите, които издава. Ето един такъв проект. Това е проект за Хамлет. В книгите, които издава, както казах, и в книгите, които издава, и в различни други издания, които прави. Много важно място тук заема умението, което той добива в периода, когато напуска трупата на Хенри Ирвинг, и това умението да работи върху гравюра, да гравира върху дърво, да работи да усвои техниката на гравюрата върху дърво. И той прави много такива гравюри, изработва дървени фигурки, прословутите черни фигурки, с които прави много от своите проекти и макети за представянето на тези свои преди всичко идейни проекти за бъдещи спектакли. През 1900-та година е ключова в неговия живот, тъй като тогава, след около 3 години, в които, както споменах, той се развива преди всичко таланта си на художник, рисува, среща се с ключови фигури в живописта, както казах, от които освоява и техниката на гравюрата върху дърво, той се завръща в театъра през 1900 година. Завръща се, най-общо казано, по два пътя. Единият е, че това е годината, в която той се завръща към идеята си да направи Хамлет по нов начин, да направи Хамлет в естетика на своята вече формирана концепция за нов визуален модерен театър, и прави първите скици за това бъдещо представление. Практически скиците върху Хамлет, които Крейг прави, бихме да кажем, че той ги прави през целия си живот. През целия си живот работи върху това несвършващо представление. А втория път е по-конкретен. Той е поканен през същата година, получава и покана да направи постановка, в която да реализира идеите си. Поканата е от Пърселовото, опернато Пърселово общество в Лондон.
И поканата е за Дидона и Енейн Пърсел, които той да представи. Представлението има голям успех, с което и трупата, компанията така получава своето признание, и самия Крейг. Визуалното решение се харесва много. То е все още твърде лаконично, оставящо пространство за актьора, но става дума вече за един абстрактен, изчистен, лаконичен театър, който работи преди всичко с линии и обеми и който става запазена марка на Крейг и по-нататък, развивайки е обаче в едни много по-широки, така, по-широка перспектива. Следват още няколко представления. Всъщност за малко повече от 3 години той прави 8 представления в Лондон на английската сцена. Другите две по-значими от тях, това са Викингите на Хелгеланд на Ипсен, в която той също така прави едно много запомнящо се визуално решение, както и първата му работа върху Шекспирова пиеса, макар и не върху трагедия, не върху Хамлет, а върху комедия. И това е много шум за нищо, с трупата на майка му, с трупата на Елен Тири, където визуалното решение отново много е харесано, но тук той се сблъсква с основния проблем в своите постановки от тук нататък, който ще го съпътства, и това е, че много модерното, много новото, много, много условното и ярко визуално сценографско решение, което трудно намира път и трудно се консолидира, трудно се обединява с традиционното актьорско изпълнение, в случая на известна група Шекспирови актьори, а по-нататък по-скоро с традиционното, твърде реалистично и така твърде близко до житейски разпознаваемото поведение, актьорско изпълнение, както ще видим по-нататък. След този разрив с трупата на майка му, Елен Тери, Крейг е твърде разочарован и решава, че трябва да опита късмета си на театрален реформатор на континента, където обаче вижда така силните прояви на своите съвременици и предшественици, и Антуан, и Ото Брам, и Люние Пол във Франция, и Станиславски в Русия, вече имат свои трупи или доли вече ръководят големи национални театри като Брам и всъщност реализират своите смели режисьорски идеи. Така че той се опътва към континента именно с тази идея и се установява първо в Германия, където, както казахме, вече пише своя най-важен и най-така ключов текст за изкуството на театъра през 1905 година. Една година по-рано, обаче още пристигайки в Берлин, той получава покана от Брам да направи и постановка, и това е Спасената Венеция, която на Хофманстал, която той да реализира в Deutsches Theater. Получава всъщност това е така първото сериозно предложение, което получава почти веднага с пристигането си в Германия, но за съжаление от тук нататък реализацията на неговия радикален, мощен, оригинален проект за модерен визуален театър по-скоро намира широка популярност чрез сценографските изложби, които той прави и в Берлин, и в Лондон преди това, и в Манчестър, и в други европейски градове, и чрез публикациите, за които вече говорих. Той издава следващи книги, които винаги са илюстрирани, публикува и в други списания. Особено важно в това отношение е неговата следваща книга, която носи така симптоматичното заглавие към един нов театър, издаден през 1913 година. И в, особено в издаваното от него списание Маска, Маската, което той издава в продължение на цели 20 до 21 години от 1908 до 1929
година и там има голяма част от тези негови идейни проекти с съответните теоретични текстове и обяснения. Но, както казах, през тези следващи 6 десетилетия от своя живот, които той прекарва основно в Европа, по-рядко връщайки се в Англия, всъщност той успява да направи само 5 представления, 4 от тях в Европа и едно в Щатите. Като след спасената Венеция получава и една много така привлекателна покана от Неот Хойде, от Елеонора Дозе, която покана е за Росмерсхолм на Ипсен. В нея той прави за този спектакъл, за Елеонора Дозе, той прави този много интересен проект, на най-интересния си, може би, проект за Ипсенова драма. Проекта и сценографското решение имат огромен успех, както и спектакъла на известната италианска актриса, водещата италианска актриса. Но, за съжаление, тя намира проекта в крайна сметка за твърде радикален, за твърде модернистичен и го променя, което и води до охлаждане на техните отношения и прекъсване на идеите им за по-нататъчна работа, каквито в началото всъщност има доста. Другия така важен, другия важен спектакъл, това е Хамлет, който той прави през 1911 година, 11-12 година, в Московския художествен театър по лична покана и с участието на Станиславски, който работи с актьорите, докато Крейг прави оформлението и цялостната ревизия, цялостната концепция за спектакъла. Това е едно също така много голямо интересно приключение, което силно отеква в Европейския театър, както ще стане дума след малко. И освен тези представления, той прави само още две. Едното е отново Ипсен, той е направено за театъра в Копенхаген, Претендентите за престола. И второто, това е Макбет в Ню Йорк през 1928 година. Всъщност, всички представления имат горе-долу един и същ прием. В началото те са приети, всъщност те са приети много бурно, с възторг, с идеята, че се появява нещо ново, особено като визия. След което обаче веднага следват и обратните реакции, че тази визия няма нищо общо с актьора, че тази визия се противоречи с актьора. И всъщност тук трябва така да открием, да посочим и основната причина за това сложно съществуване на Гордън Крейг и невъзможността на неговите наистина толкова грандиозни проекти, които и до ден днешен отекват и влияят, да бъдат осъществени от самия него във времето, в което живее. Основната причина всъщност е опита му, точно като късен символист, да консолидира от една страна един абсолютно условен, абстрактен визуален театър на идеите, на енергиите, на въображението, който да се срещне с едно по-традиционно, реалистично актьорско изпълнение. И тези два неща много трудно намират пътища едно към друго и успяват да се съчетаят. Особено показателно в това отношение, особено показателно в това отношение е спектакъла Спасената Венеция в Дойче театър, където Ото Брам прави абсолютно всичко, за да покани своя английски колега да представи своя реформаторски проект на неговата сцена, да направи нещо силно, ярко, оригинално и много лично, без да се меси в работата му. Но накрая, когато двамата режисьори се разминават много силно за една врата на сцената, докато за Крейг това е просто един отвор в облеклото на сцената и, както той го нарича, място за преминаване,
Ото Браун не може да приеме, че тази врата няма дръжка, че тази врата не може да бъде отворена, а че тази врата няма така очертанието на реална врата. И всъщност виждаме, че става въпрос за много лично, много силно така, лична толерантност и невъзможност на два различни естетически принципа да се срещнат. Така че тяхното разминаване е абсолютно принципно. Натуралиста Ото Браун не може да приеме прекалено условния, прекалено така, свободния визуален театър на Крейг. Подобна е ситуацията и с Хамлет, въпреки че в Московския художествен театър срещата между Станиславски и Гордън Крейг се случва благодарение на Айседора Дънка, която запознава Крейг с Станиславски. Станиславски също веднага го кани да реализира своя проект, за който той всички са толкова добре запознати с него чрез различните проекти, които Крейг многократно е показвал на своето бъдещо представление. Това са сцени от московския спектакъл на Крейг. Това е финалната сцена. Като онова, което първо дава надежди, че най-после срещата ще се състои, в крайна сметка не се осъществява. По това време трупата на Московския художествен театър и самия Станиславски вече са достатъчно известни, вече са така добили своето значение като една трупа, която е открила идеите на психологическия реализъм, която едновременно се интересува от натурализма и символистичната сцена, символистичните пиеси, символистичната драма и в опита си да си ги консолидира, както казах, тази обща идея на времето, всъщност достига до психологическия реализъм. Така че всичко това дава основание да се очаква, че срещата на Крейг и Станиславски ще се състои. За съжаление, обаче, това не се случва, тъй като отново имаме разминаване между ярките идеи за визуално решение на спектакъла и реалистичната психологическа игра на водещите актьори на Московския художествен театър. Въпреки това, спектакла има огромно значение, както за Станиславски и Московски художествен театър, така и за Гордън Крейг. Всъщност, те един чрез друг стават много известни. Таймс и много други английски, европейски и руски вестници пишат много за представлението. Отзивите са от крайно положителни до крайно отрицателни. Въобще има голям шум около спектакъла. Но така че това е едната голяма заслуга. Другото особено важно заслуга на спектакъла, това е, че за първи път всъщност в Хамлет, в Московския художествен театър, Гордън Крейг прилага на практика своето най-ключово, бих казала, нововъведение в сценографията и въобще в Европейския театър от това време, което отеква и до днес, а това е именно идеята си за подвижна сценография. Гордън Крейг разработва един проект за подвижни кулиси. Той смята, че всичко, което е на сцената, всеки обект, който е на сцената, трябва да се движи, той не трябва да бъде застопорен и трябва да се движи подобно на човешката фигура. Това е част от неговата идея, която въобще е характерна после и за авангардистите, да обединят, да унифицират живата човешка фигура с бутафорната среда или обратното, и ние, така, има различни решения на този въпрос. Крейг предлага подвижната сценография, като той дори патентова тези свои намерения, тези свои усилия, правейки редица скици как на сцената тези пана, които той предлага,
тези специални кулиси, които той нарича екрани, им поставя специални механизми за движение и чрез уреди, невидими за зрителите, те да могат да бъдат движени по сцената, да могат да излизат от нея, да влизат на сцената и така нататък. Всъщност, Хамлет е първият спектакъл в Европейския театър, в който промените се извършват без да се спуска завесата. Те се извършват като част от представлението. Излишно е да казвам, че въпреки така многото разногласия, които се случват, и това е една от причините на така разногласия с трупата на Московския художествен театър и специално с неговите технически служби, в крайна сметка това е революционно събитие, което ние използваме и до днес, разработваме и може да се представим съвременната сцена без нея. Би могло да се говори, разбира се, още много за Гордън Крейг. Аз обаче искам да завърша с нещо, което е безспорно. И това е, че създателя, като създател на съвременния, на модерния визуален театър, на режисьора, Едуард Гордън Крейг и до днес продължава своя незавършен диалог с европейската сцена в лицето на такива знакови фигури, като Робърт Уилсън, като Ромео Кастелучи и като много дълга редица, още много-много режисьори, трупи, сценографи и визуални артисти в съвременния европейски театър.